вътре. Влизай ти навътре. Само Мишо да влиза навътре. Влизи навътре. Давайте малко назад към другата палата. Е така. Приемаме една страница за тези случаи тук, какво се да вали в този. Приемаме монитори. Е тук, ако се наложи. Момчета, натоварете със МБС да имаме месеца в полицията. Товаря в момента с МБС. Товаря. Да кажем, че има 10 литра. Окей, копа. Има да започнем. Тази стация. Дай му 70 и номер. 70. Кой ли е това, бе? Има кой да друг от ПМС. Да, бе. Дали, да, така е.